Добре дошли в нашия канал, тук участват Шантава котка, която мушка хора в хладилника, розова маймуна, която се мисли запра се пори едно красиво момиче, което иска да се ожени. За ваната добре дошли хората, абонирай се за канала. Вили коте, как си щите мушне в хладилника. Коте, готино художник, може почти да нарисува всичко, но не много. Поздрав котката иска да ке научи да готви, но я е страх от тигана. Аз съм пеперуда, аз съм една пеперуда, аз съм една хубава пеперуда, аз съм. Здравейте хората, вие също бъдете пеперуди. Здравейте, аз съм Пор, прасе. Здравейте, аз съм Пор, прасе. Добре дошли в нашия канал, тук участват Шантава котка, която мушка хора в хладилника, розова маймуна, която се мисли запра се пори едно красиво момиче, което иска да се ожени. За ваната добре дошли хората. Коте, готино художник, може почти да нарисува всичко, но не много. Поздрав котката иска да ке научи да готви, но я е страх от тигана. Готина котка.